В Националния военен университет Васил Левски във Велико Търново са обявени общо 231 места за прием на граждански лица за обучение като курсанти в редовна форма за бакалавърска степен в професионално направление военно дело по 14 специализации от специалността Организация и управление на военни формирования на тактическо ниво. Най-големите специализации са полева артилерия 45 места, мотопехотни и танкови войски 34 места, противовъздушна отбрана на войските 29 места. Общо заявения брой места за учебната 2021-2022 година в Националния военен университет редовно и задочно е 253. Във Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия са обявени 54 места само за редовно обучение по 6 специализации. Най-голямото от тях е летец-пилот, 25 места, от които 3 за нуждите на Министерството на вътрешните работи. За специализацията ръководител на въздушното движение са обявени 7 места. За летателни апарати и авиационни двигатели и радиоелектронно оборудване на летателни апарати по 6 места за всяка. Във Висшето военноморско училище Никола Йонков Въпцаров са обявени 48 места само в редовна форма на обучение за 5 специализации. Най-голямата е медицинско осигуряване на въоръжените сили 20 места, както и кибероперации 11 места. По 6 места са обявени за специалностите корабоводени и корабни машини и механизми. Подаването на документи за ранен прием за курсанти традиционно започва още през януари.